je бездомник, минава покрай тебе. Бездуми просто ти показва колко Бога и тъга се е събрала в душите на хората без вяра. Когато срещнеш неговия поглед, искаш да не си го забелязвал. Няма сила да попиташ какво изпитва и от него бързаш да избягаш. Минава, но в тебе сякаш образа остава. И след време в съня ти той се връща. Истината искаш този път да чуеш от този, който се пише твой приятел. За грешките в живота, които си допуснал, от малодушие и страх. Дали ще имаш още съвест да спреш да бъдеш лицемерен, да кажеш не когато трябва, да видиш света си господа, огромни аплодисменти за един огромен български талант. Влади Ампов, графа. Стефан Подобрев, дами и господа. Благодаря ти, приятели.